Бих искал блоговете да са се доказали като изключително средство в предизборната кампания, но по-скоро ще кажа, че наблюдавахме обратното. Ако следвахме само написаното в блогосферата, то тогава изборите със сигурност трябваше да бъдат спечелени от синята коалиция, на второ място с малка разлика да са зелените. Наясно сме, че крайният изборен резултат беше коренно различен от това, което показва, че блогосферата все пак е една по-изолирана общност, затворена, която разпространява едни послания, които обаче за жалост не достигат до голяма маса външни хора. В този смисъл ролята на блогосферата повече е била евентуално да повиши изборната активност както за тези две партии, така и изобщо, но по никакъв начин не да повлияе на изборите като цяло. Не мисля, че на последните избори особено политическите блогове изиграха особено решаваща роля. Все още интернет пространството в България се използва недостатъчно ефективно, както от политиците, така и от избирателите, които би следвало да се информират от него, преди да направят своя избор. Все още са твърде малко сериозните политически блогове, като освен това част от тях не се поддържат никак на високо ниво. Като цяло, мисля, че не се използва достатъчно адекватно по принцип големия потенциал, който крие интернет пространството за печелене на избори. Политическите блогове не са адекватен инструмент за печелене на избори на този етап. При липсата на цялата инфраструктурна среда, която трябва да съществува в областта на информационното общество, към което ние искаме да се числим и смятаме, че сме страна, която отдавна вече прилага тези Което ми принципи. направи впечатление бяха видеоблоговете. Това беше една земка от чужди кампании, която много ми хареса, защото определено според мен имаше някакъв успех. Това бяха осъществяване на директен контакт, визуален с избирателите. Според мен много хора се повляха и от това. Много партии се опитаха да бъдат активни в социалните мрежи, в Twitter, но там някакси не се получи. Направиха го непрофесионално, не знаеха какво да правят, но самото им желание за това да имат някакъв прогрес в тая зона ми харесва и смятам, че на следващите избори